Всичко това слушаха фарисеите, които бяха сребролюбци, и му се присмиваха. Исус им каза: Вие сте, които се показвате праведни пред човеците, но Бог знае сърцата ви, защото онова, което се цени високо между човеците, е мерзост пред Бога. Законът и пророците бяха до Йоан. От тогава Божието царство се благовества и всеки се насилва да влезе в него. Но по-лесно е небето и земята да преминат, отколкото една чертица от закона да отпадне. Всеки, който напусне жена си и се ожени за друга, прелюбодейства. И който се жени за напусната от мъж, той прелюбодейства. Имаше някой си богаташ, който се обличаше в пурпур и висон, и всеки ден правеше бляскави пиршества. Имаше и един сиромах на име Лазар, покрит със трупеи, когато слагаха да лежи пред портата му, като желаеше да се нахрани с трохите, паднали от трапезата на богаташа. И кучетата идваха и ближеха раните му. Умря сиромахът, и ангелите го занесоха в Авраамовото лоно. Умря и богаташът, и беше погребан. И в ада, подложен на мъки, той повдигна очи и видя отдалеч Авраам и Лазар в неговото лоно. И той извика: Отче Аврааме, смили се над мен и изпрати Лазар да натопи края на пръста си във вода и да разхлади езика ми, защото се мъча в този пламък. Но Авраам каза: Синко, спомни си, че ти си получил своите блага приживе, така както и Лазар злините. Но сега той тук се утешава, а ти се мъчиш. И освен всичко това, между нас и вас зае голяма бездна, така че онези, които биха искали да минат от тук към вас, да не могат, нито пък от там да преминат към нас. А той каза: Щом е така, моля ти се, отче, да го пратиш в бащиния ми дом, защото имам петима братя, за да им засвидетелства, да не би да дойдат и те на това мъчително място. Но Авраам каза: Имат Моисей и пророците, нека слушат тях. А той отговори: Не, отче Аврааме, но ако отиде при тях някой от мъртвите, ще се покаят. И той му каза: Ако не слушат Моисей и пророците, той от мъртвите да възкръсне някой, пак няма да се убедят.